Защо не, бате? Защо не направиш нещо добро? Защо ли искаш постоянно да правиш само зло? Ама накрая правиш от доброто много зло, но това не се вижда с просто око. Пример си за другите, ама ще ти кажа, че не ставаш бро. Само да не забравя, тъп си бе, брато. Флоуа ти е много лоу. Мислиш се за умен, ама не ставаш бро. В теб живее ужасно зло. Трябва да превърнеш болката в сол. Стоя си отстрани и си казвам, мале, много си тъп, уоу. Ако те удара, след това ще имаш зъбобол. От сега нататък ще ти викам мухлю или мухозол. Ха-ха.